Ето това е положението в Дружба 2. Ето така изглежда квартала, като след бомбардировка. И забележете, всичко става на метри от вчерашната пиар акция на Ясен Русев, който вчера с общински пари, с шатра, с вода, платена от Столична община, се правеше пиар акция. Само на места на Обществения съвет на Дружба 2 ги спря ги да раздават рекламни материали на ПП-тата. Абсолютно безобразие. Ето така е. Чакъл, погледнете. Бокуци. Ето това е едно сметище. Едни дупки по цяла Дружба 2. Дружба 1, трета част, целият район иска. Ясен Русев вчера ми се подсмива така. На тебе ли да си дам оставката? Ами да, очаквам ти оставката. Не се притеснявай, по всяко време можеш да ми извъднеш. Ще ти взема оставката. Няма проблеми. Напиши си оставката. В смисъл ти трудно ще я напишеш. Там дай на някой по-грамотен да го напише. И аз ще я приема. Не се притеснявай, ще я занеса където трябва. Това го остави на мене. Ти там говори с някой по-така грамотен, както казваше един лидер. Говори с някой по-грамотен да ти напише там оставката, че да се случат нещата. Иначе положението тук в Дружба никак не е добре. Ти го знаеш. Сега тук ми звъни един приятел, вика, добре, сега ти защо така, нали, той човека. И аз викам, добре, ще се съгласа с теб, ако ми кажеш едно нещо положително, което е направил за 6 месеца. И той, знаете ли какво ми вика? Мисли и вика, все още квартала съществува. И викам, да, добре. Щом квартала съществува, щом още не го е залечил квартала, какво сега? Да не го критикуваме Ясен Русев. Той е русенец, той не ги знае тук проблемите. Ние да му ги казваме, той не ги разбира, той не е израсъл тук, той дойде тук на готово. Там пътата направи хала-бала и той стана кмет на район Искър, но крайно време е да си подава оставката.